Тук сега правя специално видео за София да си оправи пътищата. Сори да го кажа, ама София оправят си пътищата. Защото сега ще ви зумна в едно пътище. Пример ето това. Асфалта в буквалния смисъл се топи, щом се... Тея, нали ги виждате, тея се едно като линийки е там, е тук, едни линийки, тея. Буквално, щом е топо времето се топи на човек. Там още едно преградно пътище. И като цяло, даже тея тротуарите, гледайте с почки, бате. Това си нормални София. В смисъл, това са си нормални пътища в София. Да, какво се каже, и паркинга същия вид. Като цяло. И да. Буквално тук има паркинг, който пак е с, както винаги, не е оправено пътище, което сега ще ви го покажа пак. За какво става въпрос? За какво става въпрос? За какво става въпрос, човек? Виждате пътища в София! Буквално котките си чуват. Те са си окей. Не трябва да учат, не трябва да карат коли, не трябва да гледат тези скапани пътища, трябва да се обясняват за тях и не трябва да тагват София оправят си пътищата в коментарите. Така че от мен чао!